Поглеждаме обаче преди това Главна дирекция Национална полиция, там е Натанаил Раичков, там не спира да се събират хора, които изразяват подкрепата си към лидера на ГЕРБ. Натанаиле, разкажи ни какво се случва при теб. Здравейте вече. До мен е тук Делян Димитров, съпругът на Севдалина Арнаудова, която е една от задържаните. Господин Димитров, кажете ни как преминаха, всъщност какво се случи през последната нощ и как преминаха събитията? Дадоха ли ви някакво обяснение? Никакво. Докато вечеряхме, дойде полиция, видях я, отидах да питам какво искат. Казаха, че идват за обиск. Помолих ги да ми дадат някакъв документ. Защо да го правят? Казаха ми, че нямат, но по-неотложност. Каквото и да значи това. Около 10 човека бяха, влезнаха в къщи и пред детето почнаха да правят обис на цялата къща. Помоли ги и ги питах, това можеш да го направите, докато сме детето на училище. Защо го правите публично пред детето? Да разбирате, на 8 години ми е детето. Почна да бяга, да плаче и да се крие. Разбирате ли за какво е? И да успокоявам дъщеря ми, че не сме престъпници или каквито. Направиха го обиск. Един от разследващите... Казаха, че са мерили две поемни лица. Случайно на улицата. Тези две поемни лица са студенти от академията. Не знам дали е случайно това. Питаха ме какви коли имам. Казах, имам две. Една служебна и една лична. Слезнаха, снимаха номера само на служебната. Казах, че ми е служебна към фирмата, която работи. След 20 минути, нямаше 20, излезна по медиите, че са намерили джип на Аркад. Аз работя в Булгартрансгаз, съм член на управителния съвет. Фирма Аркад построи газопровода Балкански поток. Когато свърши проекта, се дадаха ни да ползваме техни коли, които са на лизинг. Както дадаха на нас, на фирмата и на нашите колеги по районите, джипове и пикапи, така дадаха към Министерството на екологията и на агенцията, не съм сигурен, мисля, че агенцията по горите. Тъй като им останаха коли, да ги ползват. Не са дарени. Казах, и вече излезна новината, кража. Но най-ме боли, че детето ми, разбирате, не знам дали имате дете, но на 8 години детето да успокоявам, че не сме престъпници и да реве и се крие. Разбирате за какво и да рече? Без никакви заповеди за задържане по неотложност. Но има Господ. Това ще им се върне на тях. Иззеха ли нещо от домови документи? Иззеха телефони, наши стари телефони, на съпругата ми телефона, на детето, мисля, че някакъв iPad взеха, командировъчни заповеди, тъй като казаха, че търсят неща свързани с господин Борисов, господин Горанов и господин Бошков. Това казаха, че търсят. И 5000 лева, 3000 долара и 200 евро, рубли някакви от командировки, където сме пътували, си ги държиме. Това взеха и... Мисля, че това. Вече нямам представа. Днес разполагате ли вече с повече информация? Нищо, някой дал ли ви? Сутринта в 4:30, като бях тук с адвоката, когато дойде съпругата ми, тъй като преди това беше в МВР болница, дойдаха тук и адвоката влезна. Не знам какво нещо са говорили. И тя ми се обади, че по правило тя трябва да има едно телефонно обаждане, ми се обади да ми каже, че е задържана за 24 часа. Колко часа се чухте за последно? 4:30, 5 без 15, нещо второто. В момента тя има ли защитник, същият ли, който е на господин Борисов? Не, друг е, друг адвокат. Господин Менков е на премиер Борисов. А къде се намира в момента? Тя е тук в национална полиция? Някъде тук. Има ли нужда от нещо? Казали ви, че трябва да... Слехме си вода, там каквото трябва, всичко. Няма нищо нужда. Има нужда от спокойствие и този тормоз, който го правят, е брутален. Това ли е демокрация? Това ли искат тия хора? Тези хора и те имат семейства. Какво сме направили, че тя е била с премиера? И пред детето ми да... Ако не бяхме се организирали някой да пребере детето, да арестуват пред нея. Благодаря ви, господин Димитров. Чухте от първо лице как се развили събитията през изминалата нощ от съпругът на Севдалина Арнаудова. Това е за сега от тук.